Така, той е посветено на Евгений Евтушенко, който гостува тук в България на една от международните срещи. Не се познаваме с него, но после станахме много големи приятели. Пихме вино, разбира се. Стихотворението се казва Риза за ближния. Навярно вината в таланта се крие. Едните обичат, а други напротив. Но виното нека с усмивка да пием, че истинско то е, че то е животен. Какво, че завиждат за тарбата ярка, какво, че завиждат за пъстрите ризи, отдавна ти имат запазена марка, дори и за своите малки капризи. Събличаш душата, получиш позната и знаеш, така е съвсем уязвима, но всичко това е вреда на нещата, защото ти даваш на болката име. На тяхната завист ти гледаш невинно, не струва и трън да ти бъде в окото, но нека да пием търчивото вино, че истинско то е, че то е живота, че истинска обич сега се разлива и радост внезапна в душата навлиза. Единствено знаем, поетът щастлив е, стихът му щом стане за ближния риск. Спирам.